Система аполитичност чрез безсовестност. Подсистема войнотворна политика чрез войнотворни имена. Свръхсистема миротворна политика чрез дашрод представката СНФС, чрез която се измислят най-миротворни идеи. 26 02 24 111. Пример за миротворна политика. За вдъхновяване използвам вдъхновяващата ме песен "Къде си верна ти, любов народна". Роден в 53-та повелява, разлюбвайте дай зло представката все, чрез коя се измислят най-злотворни имена, чрез кои се измислят най-злотворни идеи. Преродил се в 16-та заповедва, залюбвайте дашрод представката се не все, чрез коя се измислят все сродяващи имена, чрез кои се измислят най-добротворни идеи. Родени, но не преродили се, почитайте роци, казвайки всеки дневно: здравей, род мой единствен, безкраен и безсрочен, видимо везде същи, завинаги не всемогъщи. Родени, но не преродили се, множете доброто, сбъдвайки действията. Измисляне даш род имена, измисляне даш под род имена и чак след това измисляне на най-добротворни действия. Уважаеми зрители, за сега YouTube не ми позволява да публикувам клипове по-дълги от 180 секунди. Затова по-дългите клипове ги деля на части. Чуйте и продължението.